пастирската грижа и обичта, уважението, което прояви към Светата обител, към братството, към нашия Пернишки регион, за това, че благоволи да приеме поканата, която му отправихме, за това, че той беше едно украшение на Светата служба, като предстоят на службата, като бе за нас образ на Небесния Цар, на нашия Господ Исус Христос, тук между нас, като предстоятел и председател на църквата, защото където е епископа, там е и църквата. Да благодаря на възлюбения наш брат дядо Серафим от Суково, с който вече е дългогодишна така дружба ни събира заедно и с когото можем да кажем, че с едни уста и едно сърце хвалим и възпяваме Господа. Да благодарим особено на певците, на хора, на господин Владимир Симич от Белград, които бяха на десната певница. Също така и на певците под ръководството на протоиерей Любомир Янъков от София, които достойно застанаха на отсрещната страна, на братята на манастира, на свещените поклонници, които отслужиха бдението. Искам също така да изразя задоволство и благодарност за любовта, за грижата и уважението, което към Светата обител от години проявява настоящата кметица на град Перник, доктор Вяра Церовска, включително и като доктор, и като лекар. Също така да благодаря на дошлите заедно с нея кметове на населени места от област Перник, на досегашния областен управител и наш представител в парламента, доктор Александров, който също като във своята основна специалност е приемал и лекувал нуждаещи се братия и живущи в манастира, а като администратор е помагал всячески на делото на Българската православна църква в съграждането на храмовете и изграждането на духовно-литургичния живот. Това, което и премиера преди няколко дни каза, че той така разбира и патриотизма. Ето така наистина, така трябва българските държавници да разбират патриотизма, защото нашите отци, тези, които основаха тази държава, тези, които я отстояха през вековете, точно на това място след толкова исторически премеждия, не са ни завещали, подчертавам тук, и нека да се обърнем и към изворите на нашата история, към това, което са ни оставили като писано слово и царе, и духовници. Никой не ни е завещал България на 3 или 5 морета, те ни завещаха светото Евангелие на български език, на нашия език, на старобългарски език, и ни казаха именно това да пазим сърцето си и това да устояваме. И нашият народ беше послушен към тези увещания. По време на предвековното османско владичество или турско робство, тук всеки е могъл лесно да отиде в лесния, в охолния живот, да приеме исляма и да се отрече. Никой не е поставил и не е имал национален гнет, могъл да си бъде българин, но мюсюлманин. Те са предпочели да си останат християни, потиснати, унеправдани, но да не изменят на завета, който са получили. Именно това е да бъдем верни на Господа Иисуса Христа и да живееме със своя живот това, което Той ни е преподавал Светото Евангелие. Съвсем накратко, днешния събор е много интересен. Възниква през 60-те години на изминалия 20 век, като втория ден на социалистическия или комунистическия празник на труда, който и вчера беше празник 1 май. На 1 май са ходили на манифестация, а на 2 май тук на кюфтета и кебабчета. Но вижте какво значи, както казва Тертулиан, един християнски творец от първите векове. Душата, каза на всеки човек, е по природа християнка. И дошли тук на поляните хората в онова атеистично и безбожно време, сами са извървяли пътя надолу по пътечката, не само на полянката, до храма,
Още в онова време се установила традицията, макар и да празнуват някакъв чужд въобще на църковността и на българския дух интернационален празник, сърцето ги е карало да влезат в храма и да запалят свещичката. И ето този така народен събор устоя и всеки, който идва тук, ние знаем, особено тези, които са местни, че идва се и винаги се отива в храма, човек се помолва, прекръста се, пали свещица и тогава е всичко останало. А ето, за да не бъде така нашата вяра сляпа, за да не бъде нашата вяра неразумна, за да не бъде нашата вяра младенческа, а да бъде нашата вяра зряща, както каза дядо Владика, да знаем в кого вярваме и на какво се оплуваваме, благоизволи и пречистата наша Богородица, Владичица и Преснодева Мария да дойде тук именно на този ден, да го усети чрез присъствието си посредством едно копие на чудотворната ватопецка икона Всецарица, за да постави, както се казва, точката над ито, за да се увенчае именно това идване тук и да се увенчае този събор именно със Светата литургия, с принасянето на безкръвното жертва, с причастието и въцърковяването, именно въцърковяването, все по-пълното въцърковяване на тези хора. Имаме наскоро още два случая. Единият, той, нали, тук докторите ще си има да си спорим с тях, нали, но факт, извикан човек, операция, връща се, им казват, нямат и нищо, онкологичен случай. Друг случай, така с много хубав изход след операция, след молитва тук. Ето, че който идва и се оплувава пред образа на Божията майка, да се знае, че никога няма да бъде върнат и няма да си отиде посрамен. Честит празник, сърдечна благодарност на всички, които през годините с кой с каквото е могъл, но от сърце е помогнал за възрастването на тази света обител, за възкресяването на духовността и на православието по тези места. Да си пожелаем Бог да даде здраве, по молитва на Пречистата наша Владичица Богородица, Бог да даде и сили, и желание да продължим напред по този път и както сме се събрали тук в този веществен, ръкотворен храм, пред веществената трапеза, един ден Господ да ни сподоби по голямата си милост, да се съберем отново и винаги да празнуваме и ликуваме, събрани заедно от различни, както виждаме тук и народности, сред нас има освен гостите от Сърбия, ме и гости и от Гърция. Всички православни хора, независимо кой какъв, да седнем в Небесното царство и да получим изказаните блага. Благодаря от сърце и молитвено благопожелавам на всеки от вас Господ да наспори за любовта, която проявявахте и проявявате към Бога и към човеците по завещанието и заветите на нашия Господ Иисус Христос. Амин.